Научаваме за все повече случаи на хора, които са пострадали от домашно насилие. Хората все повече придобиват коража да споделят за тези свои проблеми. Националното бюро за правна помощ създаде първите екипи от ромски медиатори и адвокати, които оказват помощ на пострадалите от домашно насилие. Хората, които са пострадали от домашно насилие, са уплашени, стресирани и в повечето случаи не знаят правата си. Ромските медиатори са първите, които разбират за случаите на домашно насилие в ромските общности. Те са връзка между институциите и пострадалите. Тези консултации се осъществяват с подкрепата на Норвежкия финансов механизъм. По проекта също така ние организирахме поредица от обучения за студенти и ученици с цел разпознаване на домашното насилие. Съвместно с колегите от Норвежката съдебна администрация изготвихме обучителна програма за защита от домашно насилие и дискриминация. Тя отразява и опита на Съвета на Европа. По тази програма бяха обучени 300 адвокати от цялата страна. С подкрепата на Норвежкия финансов механизъм за 4 години мобилни екипи от адвокати и ромски медиатори предоставиха над 8000 консултации на хора от уязвими социални групи, живеещи в отдалечени населени места в трите области Стара Загора, Велико Търново и Варна. От тези 8000 консултации над 600 са случаите на предоставена правна помощ на хора, пострадали от домашно насилие и насилие, основано на полов признак. От тях 500 се отнасят за жени. Създадохме координационен механизъм от местно ниво в трите пилотни области, по силата на който институциите взаимодействат, за да оказват незабавна подкрепа и защита от домашно насилие. В рамките на проекта бе разработено и мобилното приложение "Помогни ми". В него пострадалите могат да открият контактите на институциите, ангажирани с защитата от домашно насилие – полиция, регионални центрове за консултиране, социални служби, кризисни центрове, медицинска помощ. Чрез приложението нуждаещите се могат да се свържат и с най-близките до тях организации, от които да получат помощ. Издадени са десетки съдебни заповеди за незабавна защита. Постановени са успешни съдебни решения за родителски права, настанени са в защитени жилища спасените жени, деца и мъже. Бъдете смели, кажете не на насилието, потърсете правата си.